В Международния ден за елиминиране на насилието над жени, жените на Казанлък инициират среща-дискусия, в която адвоката Нелия Йончева акцентира върху сериозността на проблема на ниво Европейски съюз и на ниво България. Значим и комплексен е проблемът, като необходимостта от систематични мерки за превенция и защита става все по-очевидна. В рамките на Европейския съюз България се стреми да съобрази законодателството с директиви за защита на жертвите, предотвратяване на насилието и оказване на помощ. На 13 юни 2024 г. в целия Европейски съюз влезе в сила Директива 2024-1385 за борба с насилието над жени и домашно насилие. България към момента покрива едва 20% от критериите на директивата, което е изключително притеснително. На 19 ноември 2025 г. е приет координационен механизъм, който подрежда целия път на пострадалия от първия сигнал до трайната защита и подкрепа.